Като че ли прави стенопис? You are like Клод Моне. Дизайн лазура може да се използва точно както конкретал лазура. Също да се разрежда и да се използва заедно с дизайн фиксатив и дизайн бейс. Тук е един пример, както сме приложили конкретал лазур само в един слой, след това във втори слой и след което долу е с дизайн лазур златисто и сребристо, разреждане 1:5. Тук е конкретал лазур капър, което е мед, разредено 1:5 и нанесено с четка, след което леко е изтрито, така че по-дълбоките части да се прозира оригиналния цвят, т.е. медния, и се постига много хубав ефект. В по-дълбоките части си остава повече металически пигмент, а в по-горните части не, и така се получава една релефна хубава повърхност. Тук виждате разликата между два слоя и един слой. Освен това интересно е, че може да се нанася върху чист цимент, не бойдисан. И тогава ефектът е съвсем друг. Това тук е много специален дизайн с така артистични пръски върху него. Когато имаме цимента, може да го обработим с конкретал лазура първоначално. Ако обаче цимента е чист и добър, може да се полагат направо един или два слоя от дизайна.